През миналата седмица се проведе новото издание на Софийския фестивал на науката, който беше подкрепен от А1. Фестивалът е истински празник на науката и технологиите, а участниците в събитието видяха водещи български и световни учени, дискусии, демонстрации и интерактивни работилници за ученици и възрастни. Освен образователната част, А1 предложи много забавления на посетителите на фестивала, включително програмата «Интернет за всички», която предлага курсове за дигитална грамотност за деца под формата на кратки видеоуроци с Слави Панайотов. След отмяната на наказанието на Ювентус, бианконерите се завърнаха с пълна сила в борбата за топ 4. Кръг преди края на шампионата обаче в Торино пристига Милан, жаден за дубъл над съперника. Зрелището с най-титулованите италиански клубове е гарантирано в компанията на Max Sport 3.